да всички имате прекрасно лято. Малко разжегнем някак, нали е лято? Най-хубавата новина е, че утре ще бъде още по-горещо. Обаче ние утре няма да сме тук. Мислете му вие, ако има друг концерт тук. Аз ще съм най-добре, защото рано сутрин се качвам на самолет и летя за дъждовният Лондон. Сега ще ви подразня малко, като ви кажа защо отивам там. О, не ме замерите с бутилки на легендарният стадион Уембли. Аз ще гледам групата Oasis. А сега имам чувството, ще изпеем заедно тази песен. Готови? Значи изкараме цялата песен, така окей. Един човек ме спря веднъж, на уличка валеше дъжд. Той каза ми с мен, ела, аз правя чудеса. Повярвах аз и ни сега, сами вървим в пустинята. Дъждът се лее из ведро, а някой кара. Някой кара колело, някой кара колело, някой кара колело, някой кара колело. Човекът щекна с пръсти е така, памян дълбоко върви сега. Екип продава сладолет, ако храни мечка смет. Жирав един видях сега, с вестник под ръка. Дъждът се лее, а някой кара колело, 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 някой кара колело. Дали магия бе, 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 дали магия беше. Дъждът се лее из ведро. Окей, Марника, след тук трябва да го направим заедно, да, точно така. Вижте как правят младите, знаят всичко по-добре от нас, по-възрастните. Айде сега всички долу е така, долу. Тези, които искат да почерпят, ще останат прави. Нали? Да. Бе, прави хора искат да почерпят, вие какво става? Всичките прави. Ама от скъпото. Страхотно. Сега обаче ни трябва някой, кой? Ти, точно така, ти си толкова яка. Може ли ти да се изправиш и така
да изправиш всички да те видят. Всички ти, да, точно ти. Кажи, как се казваш? Как се казваш ти? Как? А вдигнете много шум за Магдалена. Окей, Магдалена. Сега, всички вие сте срещу нас и обратното, нали? Обаче в добрия смисъл на думата. Сега ти трябва да ги поведеш тази голяма армия с теб и да ги накараш да запеят заедно, за да завършим песента, защото някои хора са като мен по-възрастни и вече ги заболяха коленете да седят така. Трябва да направиш това. Ти трябва да извикаш най-силно. И някой кара! Колело! Нали така разбрахме? Тук не е тая част, където е колело, а е по-бавното. А някой кара колело! Тук всички изпукваме, нали знаем какво правим. Окей, готова ли си? Много силно трябва да кажеш и някой кара да започнат всички. Окей? Хайде, давай!